Господин Емил Георгиев, добър вечер. Добре дошли, господин Георгиев. Радвам се да ви видя в нашето предаване и да кажа на зрителите, че вие като председател на Федерацията на потребителите в България, която навърши вече 34 години, вече години наред се борите за защитата на правата на нас, потребителите. Имахте интересни инициативи напоследък. Нека да започнем с най-важната от тях. Ами аз най-напред искам да благодаря за поканата. Няма проблем. Ние всеки ден трябва да говорим за това. Да. Христос възкрес като християни. Воистина възкресе, да. На вас, на ръководството на телевизията, на всички, които в момента не гледат, на всички православни християни, защото това е най-светлият празник на християните. Искам най-напред да уточня, че аз присъствам в вашето предаване единствено като председател на Федерацията на потребителите. Преди години бяхте и като депутат. Да, но в конкретен случай, тъй като сме преди избори, в никакъв случай не искам да се говори за политика, защото аз отказах участието във всякакви листи. Защо? Просто така прецених. Не виждам на този етап смисъла да се занимава с простоти на хора, които дори някои от тях са и функционално неграмотни. До там я докарахме, че в тази сграда, въпреки че има изключително почтени хора, вече има и отрицателна енергия, но това е друга тема. За мен е Но чест. пък може би това, което правите за защита на потребителите, ви зарежда с доста положителна енергия, за разлика от сградата, за която говорихте преди малко. Знаете ли, 34 години са и малко и много. В тази връзка аз искам да поздравя всички потребители в България. Те са повече от живите, както се казва. Един път разговаряхме с вас, потребител и детенцето, което не е родено още, и той си има своите грижи. Потребител и, за съжаление, човека, който отива на ония свят. Така че тези милиони български потребители, нашите близо 50 сътрудници, членовете на Федералния съвет, начало с госпожа Ивета Минкова, дебело подчертана, защото тя е след учредителите на Федерацията преди години. Ние в Федерацията на потребителите през тия 34 години, вие знаете много добре, сме имали смелостта да се борим безкомпромисно и всеотдайно за правата на потребителите. И това е кауза. Така че аз съм горд, че съм представител на тази федерация, която е първата. И няма как да ми благодаря на вас и на телевизията и на вашето предаване, защото всяка година ние при вас в студиото даваме отчет пред потребителите, защото сме единствената неправителствена организация, първата, бих казал. През нашия офис на Веслец и в други наши представителни офиси, за последните 10 години ние сме дали, така се каже, консултации на 14 000 потребители, което е, според мен, голяма цифра във всички сфери на обществения живот, които са обхванати и попадат в обсега на действие на Закона за защита на потребителите. Консултациите са едно, но резултатите от тях? Ами, вие знаете за тази сага, нашата битка от години с Топлофикация София. То и тук и при вас сме споделили, че ръководството на тая Топлофикация, дружество в София, свикна някой да погасява нейните задължения. Знаете, че сега напоследък се говори за задължения от милиард и някъде 300 милиона. Да. Иначе активите на Топлофикация София са не повече от 800 милиона, което означава, че това дружество е фактически фалит и е редно да си вземат мерки това общинско предприятие, защото вина носят и общински съветници, трябва да се преструктурира като държавна фирма или да се даде на концесия. Нали държавата беше дала 1,5 милиона или колко беше? 1,5 милиарда, мисля. 1,5 милиарда. Да. Тази история с тия пари, които от Министерството на финансите бяха ги изтеглили от енергийния фонд,
Но в края на краища всяка година държавата... Да, но тази сделка не се реализира. Дадено вижте какво се получава. Тези пари, които отиват за погасяване на задълженията, излизат от Българския енергиен холдинг. Да. Тоест, те са за сметка на всички български граждани. Не само на софиянци, което е изключително непочтено. В момента може да се каже, че общата сума на образуваните изпълнителни дела от топлофикация са някъде около 50 хиляди. Говорим за отчета пред хората да знаят за какво става въпрос. Трябва да се знае, че поне 80% от задълженията към дружеството са несъбираеми, защото хората покрай тази сградна инсталация, която изяжда потребителите в София... Десетилетия се говори за нея. Какво не могат да... Аз припомням на всички, които ни гледат в момента, че преди години по наше настояване, и който и прави чест на тогавашния министър на енергетиката госпожа Петкова, се сформира една работна група, която трябваше да работи върху общи условия. И тъй като тежестта не е толкова като разходи за отопление през радиаторите, а сградната инсталация. И ние предложихме тогава сградната инсталация да не е повече от 20%. И това с решение на хората, които живеят в блока. И ако те желаят да няма топлинни счетоводители и въобще се откажат, това, за съжаление, не се прие, защото топлофикация си намери своите агенти, така да се каже, в комисията и те гласуваха. Така че това е един проблем. Другия проблем е, че голяма част от тези задължения, които имат потребителите, те са с изтекла давност от тия 3 години. Да. И ние посвещаваме хората, защото много от тях не знаят, че има пресочени такива задължения не повече, т.е. давност не повече от 3 години. Така че това не е основната битка, поне до сега. Много странна е нашата дейност. Вие знаете, че при вас разкрихме, че в продължение на години хасковли пият замърсена, радиоактивна замърсена вода. Ние няколко пъти сме говорили тук в това студио. Заангажирахме се след сигнал на... Вие сте свързан с този край. Докъде се стигна въпрос? Аз не съм убеден, че и в момента водата не е замърсена, защото след като показахме на практика в резултат на подписка на 4000 души, за момента спряха да подават вода, носиха вода с водонос и въобще е смешна история. Сега аз съм амбициран много да започнем анализ на водите. Когато говорим за качество на водите, трябва да спомена и още една съга, която се оформя в Етрополе. Дойде една подписка, жалба от 170 потребители, които твърдят, че водата е изключително лоша в резултат на дейността на елаците. Там във водата ние имаме вече резултати от няколко проби. Може да се намерят половината от елементите на Менделеевата таблица. Взели сме нови проби и аз ви давам думата си, че в момента, когато сме готови с всички резултати, ние ще ги изложим най-напред в вашето студио. Така че има и други неща, но специално за Етрополе аз не съм далеч от мисълта, че може би се стигне и до граждански протести. Сега има и нещо друго. Вие подготвихте колективен иск срещу мобилните оператори. Докъде се стигна с този иск? Знаете ли, в резултат на нашата съпричастност към проблемите на потребителите нямаше как да не реагираме на намерението на 3 мобилни оператори да увеличат месечните такси. Вие си спомняте, че в началото на февруари Комисия за защита на потребителите организира едно обществено обсъждане във връзка с намеренията на мобилните оператори. Аз още тогава заявих, че ние ще заведем колективен иск от името на потребителите. Да. В тази връзка аз се срещнах с представители на всички парламентарни групи. Помогнаха ли ви? Да, помогнаха до толкова, че започнаха инициатива да се приеме закон за колективните искове. И това стана на първо четене. За съжаление, по една и друга причина, облечени в други препирни там, не беше одобрен на второ четене. И въпреки това ние не се отказахме. Започнахме да събираме такива отделни искове на потребители и с помощта на народни представители от 2 парламентарни групи събрахме
866 индивидуални иска. В момента наш юрист, докато аз искам да благодаря от екрана, защото този юрист много сериозно се заангажира, подготвя се мотивирано искане против увеличението на цените и ви уверявам, че другата седмица, сега не мога да кажа точно в кой ден, ние ще внесем този колективен иск в Софийския градски съд. Добре, а Комисията за защита на потребителите не беше ли в състояние да коригира това и да помогне на всеки един от нас, защото всеки ползва мобилни услуги? Ами аз мисля, че ползватели на мобилни услуги в България са на 3 милиона, ако не повече. Естествено, че ръководството на комисията можеше да не разреши, така да се каже, така както се случи в началото на 22 година. Тогава си спомняте, че това ръководство упражни правомощите си по член 148, мисля, че беше алинея 1 точка 3 от Закона за защита на потребителите и не разреши на мобилните оператори да увеличи месечните такси. То се отнася до това дали имаме надежда, имаме надежда, че следващото правителство ще обърне по-голямо внимание. Народните представители ще обърнат внимание в няколко посоки, примерно набързо да ги кажа. Нямаме време просто. На бързите кредити, примерно ще обърне внимание, защото процента достига до 60%, внимание на колекторските фирми, които и така. Добре, за това специално обаче ще поговорим, тъй като това е сериозен проблем. Да ви благодаря за днешното гостуване, да ви пожелая така успех в борбата за защита на нас, потребителите. И сега е време за реклама. Това е тежка, но това е кауза и ние се борим съвместно с вас и ви благодаря много. Благодаря и аз.